Да. Да. Това е Кета от Бургас. Тя дойде специално при мен за помощ. Сега ще дам думата, за да може да сподели това, което изпита от нашите сесии. Заповядай, Кета. Днеска съм за втори път тук на сесия и се чувствам значително много по-добре от състоянието, в което дойдох. Много така съм обнадеждена. Възвърна се някакси вярата в собствените ми сили след това, което направихме тук за тези 2 сесии. Много добре ми подействаха нещата, благодарна съм много така съм приятно очарована от личния ни контакт, от личната ни работа. Много така установихме близки, почти приятелски отношения за времето, което работихме. Заедно беше ми приятно, докато първия път имах притеснение, така малко стягане, сега вече съм почти на точка 0 на моите усещания за стреси, за страхи, за всичко, което ме е притеснявало. Обнадеждена съм за нашата бъдеща работа, благодарна съм. Чудесно се чувствам в момента. Така имам пълно доверие в човека, който стои срещу мен и който ми помогна доста много. Благодаря. Да, и аз много благодаря. Много благодаря, защото това е много работа, която е много специфична и много тънка работа. Не всеки... Промени ли това по някакъв начин на живота ти от тук нататък? Мислиш ли, доби ли някакво по-високо самочувствие за себе си, за вътрешната си мъдрост? Как сега виждаш живота си? Много неща научих тук, много полезни неща, много полезни упражнения. Надявам се да мога да ги приложа и това да бъде началото на моето емоционално освобождение. Със сигурност гледам по-цветно на живота от този момент нататък и тук в последните 2 часа. Това посещение тук, тази наша обща работа ми помогна много, определено много ми помогна и аз по някакъв нов начин гледам на света. По-скоро гледам по начина, по който го гледах преди 30 години, когато бях емоционално свободна и щастлива и нямах тези проблеми, които доскоро имах. Надявам се повече, че няма да ги имам. От сърце благодаря. Пожелавам ти здраве, успехи и така с радост да си работиш работата, която работиш. Благодаря. Искаш да направим един последен модел, нещо, което ще ни върне и ще го покажем също като един прекрасен модел. С радост и щастие. Намерих отново себе си. Приемам нещата. Около мен и моя свят. Такива каквито са. И усещам радостта. И щастието от всеки миг на моя живот. Гледам щастливо, радостно, през красивите очила на живота. Благодаря и прощавам на себе си и на всички около мен. Аз съм прекрасна. Дишай дълбоко, издишай. Благодаря ти много. Желая здраве, ти пожелавам всичко. Много щастие и радост. Поздрави на морето и на Бургас. Надявам се да се срещнем в Бургас.